посреща поредното дерби с очакване. Надяваме се и ние да видим хубав футбол в днешния двубой, където е Борис Галчев. Той опитва удар от далечна. Но срещу него Костадин Стоянов успява Петър Димитров да нанесе удар по Топанов. Хубаво видя там включването на Петър Димитров. Шут на Петър Димитров, който преминава покрай левият стълб. Тази линия се разкъса. Продължена топка с глава от Грегори Нелсън. Шут на Румен Трифонов. Галчев се засилва. Шутира и близо минава топката. Се възползва от това, което се случи. Спас Делев излиза в предни позиции. Спас Делев е с топката в крака. Делев успява да комбинира с Мишел Платини. Той прокарва топката и това е 1-0 за ЦСК. Мишел Платини се радва. Радват се и неговите съотборници. 36 минути игра. Ето и атаката на Спас Делев. Върна назад всички. Нещо като шутно се получи паса. Двойно подаване. Трифонов. Спас Делев. Шам срещу вратата и това е 2-0 за ЦСК. Гаргоров. Ето как Гаргоров страхотно асистира в тази ситуация към Борис Галчев. Галчев си наглася кълбото и шутира. Гаргоров предпочита да комбинира с Румен Трифонов на ЦСК. Бандаловски назад към Тонев. Той се размина. Все пак Маркиньос е тук и като по чудо ЦСК не стига до трети гол. Трябва да поздравим и вратаря Мартин Темец.